една. И аз съм писала водни по им, оливи, фломастер, гуми, това бе знам. Да, да. Ема ти ще получи списък или ще получи септември и тогава ще знаеш какво е оливото и това. Да, да. Те ще ми го дадат по-рано. Аз това хочу. Не могат сега да го изпра. Аз съм Христа. Не, тя е учителката. Аз си познавам нейното синче в същата група като Виктор. На Виктор на учителката си не. Та тя поне няма да забравя. Не, тя ги има. Две деца са оградина.